аз съм Алекс Беги. Това е една информация. Да или не. Иначе, чудя се дали да снимам на Need for Speed. Need for Speed Underground 2 с хак или да не снимам на нея. Това се чудя, това е първото. Напишете в коментарите да снимам на нея или не. А второто е да снимам ли, т.е. да качвам ли музики, такива, примерно на Криско, не знам си какви, да направя един плейлист, в който ще има само музики вътре. Ами, пишете в коментарите, за да знам. И до другия път, абонирайте се и чао!